Здравейте! Аз съм върната. Това е Симона. Да, нашия тук. Аз тук. Зора. Фотограф. Вижте, Мики, Мини Маус. Аре, покажи го. Днес е понеделник. Утре също може да снимаме влог. Да, аз имам тема за утре. Каква е? Тайна. Нямаме никаква тема. Аз си измислих тема. Ама не, Да. на този... Да. Просто така да имам... От 3 дена нямаме влогове. И сега съм спомням. Еми, колко влога мъжни? Влога! Това са 2 влога и един... И по едно време снимахме един скетч, който снимахме втория влог. Снимка е Сега ще видите на циганка. Ето Това е циганката. Нарича се Зеки. Зеки! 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 Трак! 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 Това е нашата програма. Зеки фотомодела. Да. Циганка бе бати. Има клип в YouTube, да си играе с текст. Или пей. Да, пей. Хора, това е нашата програма. Нашата поляна, в която ходим се, на която ходим всеки ден. Всеки. Аре след малко за грозди. Добре. Хора, сега отиваме към гроздето. Ще снимаме, когато ще им при него. Да. Чао! Пристигнахме при гроздица. Ето е лозичката. Си! Да, това е червено грозди. Ако спрем. Ми си наберем. Ето, това е гроздито. Да. Близко е. Преди имаше бял грозди, ама го изядахме. Сега остана само червеното. Ами, днес така спонтанно решихме да записваме. Защото ни е скучно. Скучно преди малко снимах с фотоапарата на Мони, ето я нея. Да. Да, нещо така. Къснах се грозди. Хора, това беше от нас днес. Утре ще да снимаме влог, може би, да. Хайде! Чао! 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 Където двете чао? Чао!